въздух в почти цялата страна. Ще покажем картата на живо. Сега май е станал здравословен с витамини. По-зелено е вече. Диша се. Петър Киров от Ер София. Хората, които държат всъщност тези... Не държат, а организират поддръжката и тази комуникация на много хора да имат станции и да ги обобщават в тази карта. Анастасия Стойчева, познавате я добре, няма нужда от представяне. Добре дошли и здравейте. Здравейте. Видяхме ли картата колко много зелено за щастие на всички ни има по нея? Нека да я покажем пак, колеги. И въпрос към вас. Това, което ни се случи през последните ден-два, можехме ли да си го спастим в крайна сметка? Или зима е, това е положението, топлене с печки, горене на боклуци и при мъгла, и без вятър става това. Господин Киров. Ами, дали можем да си го спастим? Да, можем да си го спастим и това нещо. Независимо, че София се намира в котловина и при инверсия съвсем нормално да се образува мъгла, но приносът на хората, които живеят в тази котловина, вече това нещо е съвсем различно нещо. Какво можем да направим, за да не замърсяваме самия въздух в тази котловина и да може да дишаме чист въздух? Това са много фактори, които лично по наши виждани за столицата се основават на два основни елемента. Единият е битовото замърсяване, което е най-големият проблем. И вторият е свързан с трафикът на автомобили. След малко подробности по тези два аспекта, къде какво може да се намали. Кажете ни, бялата непрогледна мъгла, заради която вчера ползвахме навигация, тя задържа фини прахови частици и мръсотия заради липса на вятър. Тя самата ли е мръсотия? Самата мъгла. Има аромат, а има даже и вкус. Въпросът какво има в мъглата, като въпросът какво има в кренвирша, нали така? Сега аз мога да говоря за това, че мъглата не може да си я спестим като метеорологично явление. Декември, януари са двата месеца, които са типичните, най-често в тях се появява мъгла. Не беше мъгла. За мъглата. Беше в момента, в който вие кажете идва мъгла, какво може да направи общината, за да не се случи цялата тая мръсотия да влиза в гърлата? И какво има в мъглата? В мъглата трябва да се правят специални изследвания, за да се види какво съдържа тази мъгла, но до голяма степен тя е влага. Въздуха, съдържащ, разбира се, и допълненията на това, което ние изпускаме като един доста голям град, той се задържа заради особеностите на орографията и заради особеностите на синоптичната обстановка, т.е. няма вятър. Така ще вятър. Бъде. Голям вентилатор няма. Ето днес пускаме големия вентилатор, който е свързан с една голяма барична долина и всички вече виждаме, че няма такова замърсяване. Какво е това? Това е вчерашната карта, между другото. Всички зелени райони, зелени точици, които виждаме в Западна и Централна Европа, са свързани с един много обширен циклон, център Северно море, Дания. И в неговата циркулация силният вятър издухва всичко това, което всеки един голям град натрупва. За разлика от района на Балканския полуостров, където пък имахме все още високо атмосферно налягане, без вятър и тези цветове, които Северна ни придражат най-тъмните цветове. Северна Македония по-зле ли? Така изглежда. В Сърбия също. Като цяло при нас духаше южен вятър и в източната част от страната, в отделни райони, температурите достигнаха 15-16 градуса, така че там инверсии нямаше. Но в котловините в западната част от страната, включително и София, ясно е, че натрупването на тези замърсители, които излизат от нашата ежедневна дейност. Кое е това? Печките? Какви са тия печки? София, нали си има една голяма топлофикация? Толкова ли много отоплението, понеже чувам, че е основен фактор на замърсяване, толкова ли е голям дела на тези хора? Не. За съжаление, това е много малък дела. По наши изчисления, горе-долу около 5000 човека тероризират 2 милиона души. Наистина ли е толкова? 5000 души? Не, толкова ли много произвеждат? Това са определени райони, където там хората генерират голямото замърсяване. Къде е голямото цапане и кой е най-чистия район? Можем да кажем почти всички тип покрайнини на София и можем да кажем и тези райони, където има Христоботев, в района на Грублени, примерно там имам голямо замърсяване, което отива към Дружба. От печки ли е все?
Ами все още да. Гори се? Какво ами, се гори? Гори са, гори са дървета, а пък не мога да ви кажа, нали, общината казва, че са направили толкова много глоби за върху използването, нерегламентираното използване на различни масла, дървета и така нататък. Виждате, че все още хората си позволяват това нещо да го правят. Какво трябва да се направи? Всъщност аз се връщам на първия си въпрос. В момента, в който е ясно, че времето ще е такова, мъгла ще има инверсия и така, може ли превантивно да се вземат някакви мерки? Превантивно да се въведе зеления билет, не да се чакат някакви, не знам, култови стойности на замърсяване, за да се стигне до там. А превантивно да се пообиколят тия райони, ето, вие ги казвате, кои са, може да се обиколят. Да, да се види къде, какво се гори. Могат да се направят точно тези неща, които го казвате вие, и това ще бъде полезно и общината да го направят и да го вземат. Хубаво, да. Общината каза, хора, не се качвайте на личните си автомобили вчера и завчера. Но вие не видяхте ли някой общински съветник да слезе от собствената си кола и да даде пример за използването на това? Някой правил ли изчисление? Дела замърсяване от колите какъв е? Доста голям е и за съжаление е този дял е въздейства най-много върху децата. Сега, Националният институт показва замърсяването на 10 микромилиметра замърсяването, защото основно там са, са станциите имат такъв капацитет на измерване, но Европейската комисия казва, иска вече на 2,5 микрометра. 4 пъти по... По-малка по... частица искат да покажат. Да. Маските освен, ловят да. Ли ги тия или няма никакъв смисъл от маски? Другото нещо, което е, че леките автомобили генерират не само фини прахови частици, а те генерират и други опасни вещества. Сега в центъра по-чисто ли е? Двигателите с вътрешно горение, примерно, генерират и азотния диоксид. Това е нещо страшно, което е за децата. А той се стели на височина метър, метър и половина. Тоест дишат максимум. Го повече. Дишат го. Това означава, че нашите деца дишат този мръсен въздух, защото той не се изкачва нагоре, той пада ниско стои долу и азотния диоксид всъщност трови нашите деца. Безсмислена ли беше мярката за колите в центъра, защото там въздуха, там рязко с ножица не е отрязан. Безсмислено ли е? Той си ходи навсякъде, той е въздух. Или колите обикалят сега центъра и цапат повече... Украйнините. Сега по Коледа знаете, че никой не може да си слезе от колата. Аз вчера, като се прибирах от работа, беше някакво стълботворение по улиците, каквото и да си говорим. Трудно можем да се откажем от много предимства на съвременния свят. Включително, понеже стана дума, можем ли да си спестим нещо. Стана дума и за районите покрай Витоша. Всички искат да живеят във високи сгради, добре разположени в близост до Витоша. Това застрояване на... нашия град в този си вид, в който всички виждаме, че се случва, запушва онази естествена вентилация, която ни предоставя близостта на Витоша. Много малко големи градове имат предимството да имат толкова близко планина. Когато има разлика в денивелацията, т.е. такава голяма Софийското поле е на височина 500-600 метра, докато Витоша 1000 над 2000 метра, тази голяма денивелация показва да има позволява да има денонощен поток, приток на топ на чист въздух от Витоша. Стига да не е затулена планината. Когато ние запушим основните места, през които това може да става и да се изчиства, поне в някаква степен Софийското поле, няма как да стане. Къде най-безветрено, а оттам и най-замърсено, като стане ден като вчерашния? Най-ниската част на Софийското поле, където е летището. Там а е тук, най... т.е. при нас, където да, каже един да, колега, каже, да. Трябва да подадем тук кислород. Тук най-късно се вдига мъглата. Тази сутрин започна от районите, които са на запад. Поглед сега към вашите карти. Да, това е картата за днес. Там има едни точици, които виждате в северо-западната част на България. Те са свързани с много силен вятър в Дунавската равнина. Не ще се усили там вятъра. Това е хубаво сега, хубаво от тази гледна точка. Ще се вдигне мъглата, ще се вдигне мъглата. Затова ние днес не сме и подали предупреждение за днешния ден. Но утре и следващия ден ще има доста силен вятър в Дунавската равнина. Заради тази долина и този циклон, който казахме, че почиства въздуха в Западна и Централна Европа, той ще ни помогне да си почистим и нашия въздух. Тоест трябва задължително да кажем, че... основното нещо, което контролира чистотата на въздуха, това са синоптичните процеси.
няма как да очакваме, че ние ще спрем да живеем от утре, за да няма мъгла. Мъгла ще има винаги, то е имало и винаги мъгла. Това, че ние допълнително принасяме към нея замърсители, е ясно. Но когато синоптичната обстановка е такава, че издуха всичките тези замърсители, всички забравяме за мъглата. Ето пак каща да. Колегата. Трябва да спрем. Можем да му помогнем на времето, за да ти дишаме по-чист въздух, като не горим гуми, масла и каквото сме хванали, например. Добре, благодарим ви, Анастасия Стойчева и Петър Киров. Само, господин Киров, не разбрах, сега станциите в центъра отчитат ли по-чист въздух, като го направиха тоя малък ринг и старите коли вече не могат да припарат? Почти не, защото това за мен е микроринг. Той е твърде малък. Трябва да е по-голям, за да се усети. Абсолютно. Добре, този благодаря ви. Трябва да се разширява колкото е възможно повече и да обхваща всъщност основните булеварди, които обикалят центъра. Да. Благодарим ви много. Каш и реклама, както каза нашия продуцент. Благодарим.